Странно. Виж, никога до сега не се наснявала. 15 минути. Дали да не извънна? Звали. Свободно. Не отговаря. Надявам се да не се случило нещо лошо с нея. Здравей, Вас! Какво правиш? Аз съм на море. Погледни каква красота, Вас! Колко е хубаво! Тишина! Синьо, вълни, море! Прекрасно! Разбрахте ли? Вес предпочита да отиде на море, вместо да остане да готви с мен. Определено съм ядосан. Въпреки, че гледам да не го показвам. Рецептата, която мисля да ви представя днес, е също от римската кухня и се нарича пенне алла радиата. Пенне, това е виткаса паста, която прилича на писец и е набраздена, за да може да задържа соса. Скъпи приятели, в италианската кухня и въобще във всяка кухня, основното правило е, че колкото по-малко продукти има, толкова от по-добро качество трябва да са. Затова си позволих да покажа точно какви пенне ще използвам и точно какъв доматен сос. За целта, за приготвянето на соса, ни трябват цели белени домати за предпочитане от добра марка, люти чушки, чесън и магнарос. Да започваме! Зеленчуци, който не яде, той голям не ще да порасте, не ще има розови страни, всеки ще го помени. Като начало, трябва да включим котлона, за да може да се стопли водата за спагетите. Слагаме похлупак, за да може да зави по-бързо водата. В случая моята рецепта ще бъде само за един човек, тъй като Вест в момента е на море. Затова, първото нещо, което ще направим е избелваме една или две скелитки чесън, по желание, как ви харесва. След което махаме зародиша, или така наречената душичка на чесъна, зелената част, която виждате по средата, защото тя е най-трудно смилаемото нещо в чесъна и по някой път може да доведе до проблеми. След което нарязваме чесъна на ситно. След което взимаме едната чушка, отстраняваме опашчицата и рокчето, разделяме я на две и премахваме семената и средната жилка. Нарязваме я на ситно. Понеже чушката е много люта, предпочитам да не прекалявам. Съветвам ви, ако ви е за първи път, да не прекалявате с пикантността на чушката. Много е важно, когато почиствате магданоза, да оставите стъбълцата от магданоза. Те ще ни трябват, когато приготвяме соса от началото. Сега вече може да нарежем магданозът на ситно. От кутията с белените домати взимаме самите домати, прехвърляме ги в една друга чиния и ги нарязваме на едри парченца. Това е по-гъстата част. Тук остава само сосът.
малко преди да заври водата, сипваме сол и след това пускаме пастата вътре, в случая пенне. Много е важно да знаем колко минути трябва да врат. В случая тази паста ври 11 минути. Трябва да засечем време 9-10 минути и да ги извадим, докато е още леко твърда, както се казва al dente. През това време може да се съсредоточим върху нашият сос. Прибавяме доматите на парченца и ги смесваме с останалите продукти. Посоляваме. И аз лично слагам и на върха на лъжичката малко захар. След като сложим доматите, много е важно да извадим стъбълцата от магданозата. Ако сосът се сгъсти прекалено, може да добавим от останалата част от доматите. Една, две, три лъжици. И хубаво е да бъркаме. Много важно нещо. На слаб огън. Окей, пастата е почти готова, както се казва al dente. Минаваме през гергира и след това ще я прибавим към нашия сос. Разбъркваме последните 1-2 минути. Пастата трябва да се смеси с соса, да може да се получи желаният резултат. Разбира се, на много слаб огън. Пастата вече е готова. Записяваме купона и може да прибавим магданоз. Разбъркваме магданоза на загасен куплон. Това е много важно. За финал, на ситното енде може да настържим малко пекорино романо или грана фадано, пармиджано реджано или какъвто кашкавал имате желание. И вуаля, пенне арабиата! Днес ми спусна страшно много. Пастата стана невероятна. Арабията, ама не много. Приятно изкарване на морето, а на мен добър апетит. До скоро! Ако ви е харесал нашия клип, запишете се в канала, активирайте камбанката, за да сте винаги информирани за новостите при вас и Вес. Поставете ни един лайк, напишете в коментарите как се получила рецептата, както и ваши идеи за други италиански вкусотии. До нови срещи! Чао!